Добре, това съм аз, а това е Сияна. Канала е наш и ще снимаме. Хайде си. Добре, ама се намали звука. Ок. Ей. Ей, ой. Давай. Да. Сиси. Чакай, не дей, аз знам. Не. Сиси, дай такова и са по моята пайжинка. Чика. Ой. Може ли аз съм сивото паяче? Това паяче е най-сладкото. Сиси, може ли аз съм това паяче? Ало, друг ти. Хубаво. Офи, ела ето тук. Сиси, някаква влезе. Излез. Бързо, Сиси, просто айде както се падне. Давай. Бързо! Да, не, влезе. Сиси! Ужас! Сиси, излез! Айде бързо. Влязах. Разгеле. Мен вече не ме интересува кое паяче съм. Дай по твоята пайжинка. Yes. Уи! Чакай, може ли на моята пайжинка? Може ли тук на моята пайжинка? Си искам на моята пайжинка тук да таковам. Опа. Давай аз по твоята ще такова. Чакай, трябва да падна, че да таковам, да се кача по твоята. Може ли после по моята пайжинка? Сега. Чакай. Виж ме. Давай сега по твоята. Не. Помниш ли аз преди как се превъртах? Да. Ади. Чакай, че аз атаковах на една пайжинка, че... Давай сега по твоята пайжинка. Чакай. Аз качам. Аз най-много мразя той с катапулта. Ей, тук дет се превъртах, Пец. Тук дет се превъртах. Помниш ли? Айде всеки на пайжната си. Ох, този път не се превъртах. О, Господи. Въй, чакай, че не мога тук да схвана. Хайде. Опа, чакай, че камерата малко падна. Чакай, къде си? Идваш ли? Ето ма. Чакай, че камерата малко падна. Уи. Виж, има охлюв. Да, охлюв. Опис, чакай, че имаме едни мини бисквитки тук. Добре. Чакай, че... Има мини бисквитки, да се хапна малко. Ок. Си, виж ме как седя, аз леча. Идваш ли, бе? Хайде. Сиси! Сиси, тук е трудната работа. Давай бързо! Бързо качи се тук по пайжинката ми. Давай бързо. Виж чакай. Сега. Трябва да сме мега бързо. Давай! Не! О, не! Няма стоп. Давай! Чакай. Не! Оф, никога не успяваме. Сиси, нали можем да се... Давай бързо! Нали можем да се таковаме с пайжината, да стигнем до там?
Нали можем с пажната да стигнем до там? Хайде, става ли аз съм това? Добре. Защото аз исках да съм сивото. Йей! Просто да го минем с паежната, но и с катапулта. Нали имаме паежна, тя за какво ни е иначе? Давай, аз ще таковам на твоята, само че трябва да паднат и да мога да се кача. Защото мързи да минавам. Разгеле. Давай. Не! Помниш ли като преди? За малко. Давай. Не мога да се кача. Сиси не мога да се кача? Така. Качи се по моята паежна. Ето, само да пусна и моята, че я държа. Хайде. Тая е розовото паяче. Не! Тега пая. Сиси, ми падна. Не! Не! Ужас. Хайде. Аз съм второто. Има ли част втора? Да. Това е да накажем, че има част втора. Хора, ще има част втора. Част втора! Обаче сигурно... Ще има една много хубава игра, която с Анито винаги се изнервахме, когато падахме. Да. И ставаше омлет ли какво? Ами, добре, хора. Има ягода паяче. Да. Хора, ами, до следващия път. Бай!